Извинете, не разбирам. Чудно майките понякога почиват си дори. И малко спад каприщета заслужили са, нали? Тази старица по-глупка била, дано не греша, а горката жена. Ето Пипси и Пенси ще се грижат за вас. Безплатно е, да, за това съм на власт. Да видим сега. Искаме маска, Рапунцел. Пусни си косата. О, чудесно! О, а после прическа изсуши, топирай и бухни. Нямам търпение за това. И маска, чика на Литъл. Лицето ми пада. Как ти звучи? О, сякаш пак съм модел на бански мадам. Един ден разкошен